Здравейте, твичери! Днес на гости ми е Миленко Стойчев. Драго ми е да те видя и да си поговорим днес за риболов. Благодаря за поканата. Моля. Заповядай, дали ще правим риболов заедно? Съвсем скоро, не знам кога ще излезе подкаста. Абе, аз ти предлагам, ако стигне 50 000 гледания и 10 000 лайка, тогава да направим риболов заедно. От вас зависи. Почвайте. Давайте, пичове, давайте. Така да те питам, ти откъде започна с риболова? Това е твоя любов. Той е много интересно. Аз първият риболов почти нямам спомени за него. Реално съм бил много малък, някъде на около 2 годинки, мисля. И баща ми, дядо ми са ме завели на река Видима да видя какво е що риболов. Имаш снимки от тогава, или? Не, тогава няма снимки. Да, само са ми разказвали. Помня, че първата риба, която си хванах при живота си, беше слънчевка. И като я хванах с една бамбукова пръчка с малко хора да отпред, ти знаеш, тогава нямаше много така ми. И се разревах. Кажи, това ми е единствения спомен. Че се разревал. И след това историята е... Ама от кеф или? Нямам представа, просто съм се разревал. Кажи, видя слънчев, да се разрева. Тогава не имало мобилни телефони, прибрали сме се късно по нощи, майка ми се е притеснила, но сме хващали яко оклейки. Да. Да, и това ми е спомен за първи риболов. Вече тогава съм бил на около 2 годинки. Вече в периода 3-4-5-6 години, понеже баща ми си е запален риболовец, но той е по-скоро отива да се разпуска. Не толкова за риболова. Колкото за риболова. Ходил съм по къмпинг и вече първите ми спомени за моите собствени хванати риби са, може би, когато съм бил на 5-6 години, костури на рибе. Стига, бе? Да. Пак бащата те е водил. Да, костури на рибе. След това ходихме по реки, зимен риболов, но да кажем, че така вече, когато се запалих по спининга по-скоро, тогава бях някъде на около 12-13 години. Първите ми спининг риболови са по река Янтра в Габро. Аз съм си от Габро. На въртележки. На въртележки, на воблерчета и общо взето така. А на пувка? О, значи на пувка историята е много голяма. Минал съм през щеки, през мачове. И щеки? И на щеки съм ловил. Да, защото помня, ни с кобари беше ловил. Има много интересна история. Да съм бил някъде на 13-14 години. Там, където живея, на около 3 км пуна имам един язовир Синкиеца. По-ще разкажа за него много интересни истории, но това, което ми стана в съзнанието, беше един дъждовен ден. Баща ми ме закара и каза, че няма как да може да ме вземе. А се знаеш, чекарското оборудване има малко платформи, кофи, чадъри, всичко. Ма и той ходи на щек. Не, аз си ходих само на щек. Ходих с него. Да. И какво се случва? Нямам батерия в телефона. Неделен ден, пусто, празно, няма кое да ме превере. И да видиш 3 км и половина пеша с цялото вървание до дома с гумените бутуши. Е, така се тренира. Е, така се тренира, да. Мене, аз имам подобна история, така бях тръгнал по госта за кефал. Една адската жега, подуваха ме 2-3 кефалета, минах 2 села от Лехчево, Громшин, извъна на брат ми да ме прибере. Няма никой. Айде на обратно, защото докато ловиш и докато ходиш, не усещаш. Да. Ама връщането е гадно. Кога се запалих по спинен криво, баща ми не му беше тръпка. Да. Аз нямам книжка. Исках да ходя на по-различни места от Янтра и язовир Синкиеца. И едно от хобите ми беше тогава планинско колезене. Имам сезони, когато за 9-10 месеца с колелото съм минал от над 10 000 км. Да. И вземам си въличката, 35 км, 40 до Стамбулийски. Минал съм при Шипка да отида до Копринка с колелото. Кажи честно. Да, въртял съм яко. Даже имах един период, понеже учех в Трявна на художественото училище. Всяко сутрин си пътувах с автобуса, в по-топлите месеци ходя с колелото на училище. Ама ти художник, за художник ли си завърши? Художник дизайнер и впоследствие инженер дизайнер. Стига! Ти не знаеш, майка. Колега! Колега! Значи, вече сме трима. И белополски. Значи, рибар и художник е убийствена комбинация. Да, завърши в Трявна художествена гимназия. И после в Габрово технически университет. Виж, това не съм узнал. Да. Технически, с какво ти помогна? Да преоткрия още повече хобито си, май. И си вървял с колелото за спининг. А ти на спининг си запалял, като си бил на 12, това преди колко години е било? Ами аз сега съм 28, значи преди 16 години. Преди 16 години? Да, първият ми досег с спининг реално е някъде около 2000-та година. Тогава 2000-2001 пак един риболов заедно с баща ми на язовир Копринка. И тогава за първи път негов братовчет, Чичо Ботя, здрасти, поздраве. Ми дай силиконови рибките тогава помниш. Те бяха сребристи и зелени. Туистери с опашката. По-скоро бяха едни дървени шачета. Дървени шачета. И те се ловят на рибки, къцкат се. И аз хвърлям, даже не знам какво правя.
И да. Спомням, че с 2-3 хвърляния хванах 2-3 много големи костюра, дори те бяха вау. И той ми е реално първия досег с спининга. Впоследствие казвам по реката, кефалчета. То по-скоро е било миксирано, защото при мен поне така тръгна спининг с плувка, с тапи, с дъно. Да, иначе през целия период, който ти говоря, нали, 12-13 години, постоянно съм ходил с баща ми, когато, нали, той има възможност, тръгвам с него по езовирите, какво ли не съм правил. Да. Всичко възможно, с шибалки, просто гледа се разнообразявам револа много, но имах един период там, вече между 10 и 14 годишен, когато мирните риби бяха много привлекли моето внимание. Тогава вече беше модерни хобите ви и по форумите постоянно чета, построяване на линии. Скобари, пувки, близалки. Да. Беше страшно, но вече така след 14 годишен мога да кажа, че основно практикувам единствено и само спининг риболов. Да. Ходим се, от време се дохождате за мирни риби. Това въпросът е времето. Аз честно да ти кажа, бих отишъл на скобари на Дунава с огромен кеф, ако имам това време. Еми, пишете отдолу в коментарите дали искате да отидем за мирни риби. Да направим един скобарски риболов, примерно, или за бяла мряна. Това е адски кеф. Ама просто спининга е така направен, че взимаш една кутия и тръгваш. Другото да. Са едни захранки, едни чудеса. Просто аз като цяло съм човек, който не се задържа на едно място. Не говоря, нали, за рибола, като цяло в живота и спининга... Ти допадна най-много от всичко. Най-много от всичко, да. А ти с какво тръгна на спининг? С костурите? Ами по-скоро да. Тоест първите риби са ми уловени костури, но основно кефали. Две-три години, защото, нали, съм малко момче, в града то нямам къде да ходя за риба. С баща ми повечето, че ходили сме на такива места, където са перспективни за мирни риби, мъчи са да хващам там костури, штуки нещо. Имал съм единични ловени штуки, но примерно штуки почна да ловят там горе-долу около 14 годишен, когато ги преоткрих, че ги има на градския водоем на Синкевица. Оттам се почна пък едно разселване на штуки във всички водоемчета в района. Да. В една кофа така 3-4 литра, хваща малки писалки с колелото, цък-цък-цък, обикалям се. Разнасиш. Да. Така и така вече, нали, той живота ма грабна. Почти не съм възможност да ходя по тези водоемчета, където съм разселал штуки, но съм дочувал, че има нищо, 12... Нищо, те другите се облагодетелства. Да. Състав... И при мен е така се случва. Аз пускам други хваща. Нали, не спининг се лъд риби, но и с тапите има извадени риби от 3, 4, 5, 6 кг. Да. А тогава в тези водоемчета със сигурност не имало штуки. И да, така. Но какво те грабна штуката? Тя ли ти стана любимия хищник? Ами да, докато се бягва в града с колелото, просто нямах възможност да ходя за друго. На следващата преоткрих риболова на бяла риба. Тогава, нали, с баща ми ходихме, той есенно време, знаеш, есенно зимния период отиват основно за бяла риба и за костюр на жива стръв. И аз покрай него с спининга. И така, честно да кажа, не мога да определя кой ми е любимия риболов. Аз обичам да практикувам абсолютно всичко. Нали, според зависи и сезона, пастърви, кефали, штуки, расъри. А, става въпрос като любим риболов, любима риба. Да, любима риба. За сом почти не ходя. Имам някакви той сом за спининг си е тежко капот. Да. И няма може да направиш едно видео, ако ходиш сом спининг. Там е 10 ходения. За сомове ходил съм няколко пъти, когато язовир Жребчево пролетно време беше с високо ниво. Сумовите излизаха така пусто на река Тунджа. Закачал съм... А ти тогава имаше един огромен изпуснат на дъгекито. Да. Ама тогава не снимаше клипове. Тогава не снимах клипове. Беше... Имаше огромна риба тогава. Епична история. Два месеца преди това бях паднал с ските. Имах травма на коляното. Бяхме направили една операция. Тая снимка ми я намери с чупения крак. Дето това на една штука. Да. Това беше епично. Аз си го спомням. Малко след това, значи тя белата стана, мисля, че февруари-март, аз отивам реално дни преди забраната, тогава избиваха сумовите, закачих много хубава риба, под едно дърво беше брутална битка. Докарах много бързо сон до мене, сега без да преувеличавам, аз в принцип не обичам да преувеличавам с размерите, но беше риба около 2 метра. 2 метра? Да. А ти беше, с каква въдица беше тогава? Е, с ДГК 802 МХ. МХ? Въже, да. Нямам, сел воблер не сещам какъв беше, с 3 куки. МХ е до каква акция беше? 5.35. А то е страшен кол, все едно е... Да, има пауър. Имаш пауър за 2 метра съм. Аз чак не мога да поверявам, смисъл, тя водата е една мътна, въдица сгънала, стоя на едно място, сега с този чупен крак не смея да ходя на ляло дясно, кепа ми е такъв малък. И само взе на една глава и аз, вау, какво да правя, какво да правя. И следващия момент явно тази риба се значи и хваната, защото много бързо, буквално за подминута дойде, просто тръгна към мене. И обърне трън долу по течението, само гледаш пулата как са празни. Не си могъл да я спреш? Никакъв шанс, никакъв контрол. С двойка конец.
Стига, бе. 2 метра сом, колко може да бъде? Меми сега, според зависимо сезона, да, от 3-4 може. Той беше слаб, иначе съм виждал риби под 2 метра с много относително килограм, тия, които са по-дебели. Да. И тръгнах аз по брега, обаче стигам до една отвесна скала и там вече няма какво да правя. Аз със сега, ако бях със здрав крах, щях да прескоча. Ако да. Даже ми мина през закова да скоча да водата, да, то вече... да, да. И скъса. И така на следващата година отивам пък пак на река Тунджа, точно тези дни преди забраната. Там хванах пак хубав сом закачен, обаче изкарах само лопатката на воблера. Стига. Да, строше. И те нямах късмета да закача някаква нормална риба, така 10, 20, 30 кг, да, се удрят някакви монстъри. Да, дед, не можеш да изобщо да ги изкараш. Няма, за сома си трябва подготовка, аз се убедих, дори и тия сомета по 10 кг, просто трябва да си подготвен за тях и да ги търсиш целенасочено. Има си колеги, дето ги търсят, обаче това е свързано много с капота. Да, той е неизбежен част от спининг рибово и най-вече да си в района, да имаш просто възможност често да ходиш. Да, да им кажем на хората, защото те, доста хора се отказват като са капо. Примерно гледат клипове, аз ловя кефали и ти ловиш бели, да. Еди си кой лови, еди си какво друго и всички ловят и в групите всички ловят, само те не ловят и се депресират. Значи, да им кажем истината каква е. Истината е, че капото е неизбежна част от риболова, за голяма част от излетите ми, особено когато се ходи за щука, за бяла риба, али, то само стана ясно, аз тръгвам с нагласа за капо. Там наситне какво ще се случи. Според зависимост деня. Дори сега най-пресният ми пример е, отивах на езер студен кладенец, събота бях мръсно капо, видях, че някои хора извадиха риби и не съм от брега, с лодка, с унага. Да, да, да. Абсолютно пълно оборудване, какво си трябва. Да. Про-та-про. И капо-капо. Да, на следващ ден хванах риби, но то част от играта е. Имал съм дни със штуките. Примерно днес хвана 3-4-5 риби, след и правя капо. И тук, между другото, мога да вметна от опита ми в Норвегия, да. Нали, те сега хората казват Норвегия, там много лесно да хванеш риби. Да, там ми е най-дългата серия от капота щукарски. Работа ми беше такава, че имах възможност нали, при добри метеорологични условия да ходя всеки ден за риба и аз това го правих. Да. Отделно, че там денонощите е между 20 и 24 часа светлина, да. Колкото искаш в сезона юни или август. 17 пъти отивам за риба без да хвана една щука. 17 дена. Представи си. 17 дена. Да, 17 капота в месеца последователни. И имаше един ден, ти тогава за съжаление не снимаше вида. Аз тогава му казах на тренера да ти каже да снимаш вида, защото да. Имаше техника, правеше яки снимки, но пък не снимаше вида. А тогава щяха да се епични тогава като отиде, фана някаква метрова штука, след това се прибра на спаса и след обяд хвана още една. Ами аз реално най-голямата ми штука в Норвегия е с ултралайта. Да. Да, тя беше 1 метър и 11 см. Тогава бяха първите ми допир до видео за снимането. Нали? Днес направих много снимки. Имам някои видеа, които заснега в Норвегия, но през първата година почти не съм правил видеа. Но да, както казваш ти, имаше дни наистина, които завинаги ще останат в съзнанието ми. Един от най-бруталните риболови, мисля, че втората или трета година, когато бях там, с проходилка, купих си проходилка, за да мога да влизам по-навътре в перспективните зони. Едно островче, да кажем, подводно, с израснали шавари, 10 на 10 метра, примерно. Да. Над 30 штуки от това място за един час. Стига. Беше просто... А какви штуки? Еми, порядъка на 60 до 80 сантиметра. Да. Не е имало такива... някакви такива метровици, но спортни риби... Хубави, защото да. 80 сантиметра вече и си беше... риба 3-4 кила. Да, най-якото е, че тогава ги бих с фишови петици, с офсетната кука, хвърлям и скарам силикон на бърза скорост отгоре да прешляква. Да. Реално се едно ги ловиш на повърхност. Да, и само виждам как тръгва, тя го удря, пускам го под водата. То просто нямаш как да прекараш нещо друго там. Нали, там то съм тръстики. И тогава... То е това адреналина на повърхностните примамки. Да, да. Лично за мен това е най-големия кеф. Най-атрактивният риболов, да. Аз има ли възможност да се ловят дори кефали на повърхностни примамки, лавраци, штуки? Дори и костури. 2 години ходех тук, като ходех приема след работа имам един час, отивам в Южен парк с една кутия с локъри, да се науча да лова с локъри. И сцепвах само с локъри. Да. Повърхностния риболов е много интересен. Аз така точно съм се мъчил да хвана сом с повърхностна примамка. Това е от периода, когато снимах видеа, но по някакъв път, нали знаеш, че е смисъл да, за да снимеш видеото по съвсем различен начин подхождаш към рибола, не е така да отидеш да се отпуснеш, да, да се насладиш. 2 години подред гледам французите как ловят сомове на лопър попър. Да. Пляс. Викам, добре бе, знам, нали, чувал съм, че по река Янтра има много сом там след участък от Търново надолу. Вземам си каяка един ден, пускам се по реката,
може би сутринта съм бил към 8-9 в реката. Вече по обед, следобед мръсна жега, нищо не се случва. Да. Даже не си бях взял и лайт да се разсивам с кефали. Твърдо съм решил, че искам да хвана сон с повърхност на примамка. И тогава мисля, че бях с мащия от 13,5, това по-големия, баницата. Да. Но, да издава хубаво звук. Хвърлям си покрайни дървета. Уникални действени места, буквално по километър два брегове, без да има просека до водата. И само с периферията забелязвам как нещо излиза. Един брутален удар. Аз съм права в каяка. Сончасъл. Не знам как ни паднах от удара. Не паднах обаче със самия удар, само се завъртя около ни дървета и до там. Стига, значи си го преживя си го това, Просто не беше някаква риба значим размер, да кажем, че около 1,10-20 м, нали? Да. Малко сомче, защото те става по 2 метра. Но просто беше... Сега, това да го изкараш на повърхност на примамка. Знаеш, кой закачи сом на смащата? Дремалов. Разказвал ли ти? Не, не разказвам. Може да ти прати само снимка как куките са му изправени и двете тройки. Ясно успях да се. Закачиха тук на една софийска баластиера на челопечене, закачиха сом на повърхност, след това ходиха 100 пъти и града. Иначе аз бях подготвен, тогава бях с тройка конец с 60-70 фура. Лично дъхал си се да гледаш клипа. Да, надъхах се. Да, да, но то не става точно. След това като... да направя 2-3 опита да заснема нещо такова. Да. Не да го има. Изтощих толкова много батерии на GoPro-то. И... А ти си искал да го хванеш преди да удари. Самия удар. Да, самия удар. Да, е, това да е трудно. Това беше много яко, защото точно там това място, което се случи. Отвесен бряг, може би на 3-4 метра от брега бяха тия въпросните кони, явно потънало дърво или паднало, нещо, нямам представа какво. И той реално излезе от подмула. Да. И самия удар е точно върху самите клони, когато приманката минава покрай клоните, той се удара, знаеш как се извърта. Много често, като се удари, се извърта и директно се извъртането влезе долу в клонаците и дърпам. А е дълбоко, 3-4 метра, никакъв шанс. Нямаше как, да. Е, това е пак стигна. Помислих си го да влезе във водата, обаче сега тя видимостта не беше кой знае каква, 50 см, викам, взема се обода на кука. Може, ще стане страшно. Да, ще стане страшно, само там в реката. Реших просто да дърпам и... Постъпил си разумно, но това пак е гледал си как ги ловят францетата, обаче действителност не става така. Ударил си 3-4 капота. Според мен до някъде има шанс този рибун да се практикува в България. Въпросът е, че аз, понеже нали, имам контакт с хора в чужбина, както при нас, така и при тях. Има дни... По цяла седмица ходи, върти тия попари и нищо не се случва. Да. Даже по едно време толкова бях прещрахал на тази тема, че бях готов да им ходя на гости и той ми каза, нали, имай предвид, че може да случим тега в период и нищо да не се случи. Да, а това не е България. Да, и аз реших камари, сега нали, ще го ставим за следващия етап. Да. Така че, нали, предполагам на зрителите са гледали тези видеа, не си мислете, че... Да, ние ще качим част от тия видеа. Да, не си мислете, че просто по тези места рибува отиваш и хващаш. Да, гъмжи от риба, защото те всъщност не осъзнават, че ние тук си имаме достатъчно риба. Защото в чужбина гледат клипове, но е ти го примерно Фреди лови риби. Ти виждаш големи бели костури, обаче то е всеки ден на реката. Да. Всеки ден е на реката, така е. Върти капота или хване една-две риби. Не, дори там имат риби, но не е като да отиваш и веднага да хващаш. Бил съм, нали, не само в Норвегия, по други места съм ходил. Едно от така нещата, които ще ми остане спомен завинаги, е Баракуда тур във Франция. Тогава имах огромното желание да заснема всичко и една от първите спънки с камерите. Повредени фал и от цялото състояние нищо не ми остана. Верно ли? Да, ще се опитам да намеря снимки. Това беше преди 3 години може? 3-4 години? 2 години, да, 3-4 години със сигурност беше преди COVID-а. Беше уникално. Да поразкажа ли малко? Да. Баракуда тур е състояние, което се провежда в Франция. Общо взето 40 екипажа, мисля, че бяхме. Аз тогава бях от отбора на Fish. Беше просто вау. 40 лодки с такива... По два двигателя отзади, по 150, по 250 коня, преходи чудеса. Острови архипелази, уникални места. В смисъл, капитани бяха, нали, опитни хора и като цяло не се получи кой знае какъв риболов. Да. Нали, те хората си ни показваха, правили са впечатляващи риболи. Това оказвам с връзка с капотата и риболов чужбина. Не да отидеш, да хвърлиш, да хваниш там. Да, със сигурност, със сигурност. Това, където каза, че тук е един от най-добрите условия, аз съм много съгласен с твоето мнение. Просто тук и разнообразие. Водата е топла, рибите се възпроизвеждат с впечатляващи темпове. В смисъл, аз в Норвегия, примерно,
нали, периода след като щуката хвърлиха Евер, за 3 години никога не съм видял такова малко щуклинци по брега. Да. А тук знаеш как, има места, да, десетки. Насякъде. Да. Там водата е по-студена, всичко е по-различно. Тук са едни от най-добрите и най-разнообразните условия за риболов за мен. Имаме си абсолютно всичко. Ето виждаш, нали, сега, с примера, който даваме тук през последните няколко години, хвани, пусни се, повече хора се запалват по това. Аз съм свидетел как дори човек като баща ми, който примерно, да, не познаваш, хвани, пусни вече, той го практикува, да, и с усмивка на лице, нали, старото поколение и много други хора вече го практикуват, така че... Да, бе, не е каквото беше едно време да се прибира абсолютно всичко и маломерно. Да. Ето, аз съм минал по този път, нали, не абсолютно, да, всичко, е минал, но бях научен на това просто. Да, всеки е минал. Аз бях обучен да бия штуката с главата, с камък, да не охапя и да прибирам след това. Да, но реално да ти кажа, аз това хвани пусни, то си ми дойде просто отвътре. Някъде вече да съм бил на там, то спира 14-15 годишен, след като запалих по штуките, защото просто тогава фаниш 10-12 страници, то някакво да ги правиш. То по време, къде аз ходя с колелото, ги мъкна. Да. Значи имам една брутална история. Те хората много се смеят с нея. Пак съм там с колелото на градски язовир, защото обаче имаш толстолопи. Да. И хванах един толстолоп, измъкнах го. Моят тренер, 13-14 кг. Огромен. Огромен. И тогава дядото беше ми разправил за толстолопите, колко били хубави, гледи, какво също си, към, ай, тоя толстолоп сега... Взимам го. Взимам го. Късмет ми е. Първата викаш голяма риба. Делфин. И видиш, държа го с ръката, едва му се клювото, кретам тоя 13 кг толстолоп, той е метър и косо риба. Направо беше страшно. Е, така брат ми беше хванал, отива за бяла, там налом на един гьол, обаче... Изтърмъчва с силикона отдолу един е такъв към 15 кг. Да. И си го слага в един черен чувал и си го слага с колан. Не, да не мърда отпред, да преда седал към сервет. Викам, ако те беше спряла полиция с този чувал, човек как мърда. Та да, това трябва да го знаете, че капото просто е редовно ходене. Примерно, ако някой от вас ходят по една седмица, примерно, веднъж в седмицата за риба, вие имате 3-4 риболова, някои колеги ходят по 2-3 пъти. Да. А в една фейсбук група има 20, 30, 40 хиляди човека. Нормално е, примерно 100 да качат риби, обаче снимки, процентно да, пак е така. Мисъл, да, на нас това ни е работата и ние сме задължени да хващаме. Да. То дори не е само капото, и славите риболови също трябва да се изкоментират, защото сега, примерно, нали... показваме в едно видео 3, 4, 5, 6 риби, но да достигнем до това видео сме имали случай, когато отиваш хващане на риба, то не мога да направиш да. Сега, аз, нали, деня ти отива. Качвам, когато има нещо по-интересно от такива излети, когато съм бил капо, мисля, че 2-3 имам такива в канала, други покрай мен са хванали с единични риби, но това е спорта. Да, то и аз съм качвал точно такива, да, дето съм си примерно пълно капо. Но те на хората това не им е интересно. Да, не им е интересно, то забеляза погледността, но поне да се знае, че е така. Да се знае, аз че има такива. Аз сега съм се зарекал през тази година, защото, нали, дори за 2 часа да ми излета, да се го пиша като излет, почвам, отворил съм се едно тефтерче, да се пиша къде какво ще се случва. Е сега, да, косми, 11 януари. На 2 януари имам излет за щуки в Гърция. Ходихме там с ванките с сен. Спасих капото в последните 5 минути. На каналите? На каналите, да. Те хванаха по една, по 2 риби, старвания с ведра. Там, нали, където казва, че много лесно да отидеш да хваниш риби на каналите в Гърция, аз бях капо през целия ден. Значи то на тия канали може да е било лесно, като сме влезнали в Европейския съюз, тогава се извличаха по 30-40 штуки, а сега е също, като видиш тук на, да, общо, взето, но каналите, също... примерно на Перник, на Арката. Да. Пак със същия успех ще извадиш една риба, ако упорстваш. След 2 януари ходих на... един ден си починах, имах там, нали, посръж други неща, на 4 януари отивам на Пясъчник. Да. Дезинформация на 2 часа нямам калавани. И скълъпих, хванах една бяла риба, тъй към 2 кила, една по-малка и 2 костра и това ми беше. На следващия ден отивам на Дъбника. Викам, тук ще ги пръснем. Мали, знаеш колко сор беше? Верно ли? Да. На Дъбника. На Дъбника, където, нали, поне знаеш такива малки риби се ловят количество. Да, много зор. Да. Сега хванахме пак някоя друга риба, но зор. И другия ми риболов беше сега на студен кланец. Аз мисля, че споменах в началото. Един ден капо, други ден хванах риби. Да. Тъй, че е го, в смисъл, за 11 дена, 5-6 ходения. Стига, бе! Да, половинта са малко, или капо, или е слабо. Е, да, и те хората, да, като видят, нали, си казват, примерно за 11 дена имаш 5-6 ходения,
реално половината дни са, да. И си казват, е, аз като отида, шо съм сека, по нещо не правя като хората. Чакай ти 5-6 ходения ги правиш за месец и половина. Да, да, да. И то не когато трябва, нали? Ние в повече случаи отиваш по информация, знаеш, че на даден водоем рибата сега трябва да е тръгнала, нали? Бялата по язовирите върви. Ами, та сега да ти кажа, лица, последно време гледам да ходя за риба без информация, да. Защото какво се случва? Его пресния пример, мога ти го дам студент кларенц, в петък и ние познати са били там и се отсъчуем по телефоните. Как да. Си, що си? Той ми разказва. Петък ловихме риби на 18-20 метра, ти ако учиш това в петък, в сълта ще ще ги тръжиш рибите там. Да, то няма нищо общо. Да. Аз реално там отивам да ги тръся, просто така прецених, че може да са там. Нямаше. Да. И се оказа, че риби са се увели на 12-14 метра. Тъй, че как ходите за риба, дети ръщат, нали, основна информацията, която сте получили. Не, аз под информация, че на то язовир върви в момента. Да, че да. Има риби и сега е момента, дето да върви, сега са месеците, защото всеки язовир си е различен. Да, така е. Много пъти ми се е случило, отивам по информация някъде и рибите. На морето това е редовно. Особено на морето. Там на морето направо на може да се откажеш. То даже живия пример съм сега за себе си, примерно един ден хващаме някакви риби, викам, а, сега набарахме, да, цакът утре още повече това. Капо. Нали? Да. Там на морския е много тегло. Те са, дойдоха едни клиенти тук в магазина и викат, е, ние на, то, на това море вече ходиме 5-6 пъти и нищо не сме хванали. Викам, джа, е, то това е нормално. Те се ходят 10 пъти, за да направиш един риболов, вау. Или си 2-3 капо. Значи, минало... И то тук в Северна да. Си е... Ако отиеш на то към Игуменица, пак не. Ние сме въртяли 3 дена за един лефер. Да. Там по морето, примерно за миналата година, не мога да сетя, ама да кажем, че имам... То, даже един излет мога да го брим, нали, самото тръгване, да, отиване да, през 102 дена, да кажем, че от 10-12 ходения имаме един риболов, когато случихме на брутално количество риби във Враца или в Ерито Накита, с каяците и един риболов от брега, който не беше така вау. Другите риболи или по една-две риби. Да. И то като имаш предвид риболови, там е изкъртване. От тъмно до тъмно. То вече кой както иска да се го направи, съвета ми към хора, които ти първо биха тръгнали към морето, носете си по един лайт. Да. За спасяване на капот. За спасяване на капото. Особено сега е този период, май, юни, юли, когато е по-топло, поне кокалите мога да се дърпат. Аз миналата година го преоткрих този риболов на кокалите свайта. Страшен кеф е. Да, бе, факта, ама това си е малко нож две острията. Ако си тръгнал за големи риби, примерно, и това доста те разсейва, защото мяташ 2 часа, като знаеш, че лайта ти е там и ако метнеш, ще хванеш, поне ти ако стури с синята точка... После ще минат големите риби покрай тя, да, няма да разбереш. Да, те може и да не минат, ама така ще си го представяш. Добре, коя ти е любимата примамка? Те избавя много труден въпрос. Но... Труден въпрос. Да, ама все да. Трябва да имаш една, която е станала любима да, във времето. Като кажеш любима примамка, веднага сещам за Pointer 100. Pointer 100. Да, това е воблер, с който съм фанал абсолютно всичко. Особено щуки. Да. Да. И бели риби съм ви пролета, имаме малки закачени сомчета, включително и големи костури. Е, да, то на мен ми е както ми е шорт бил преди и както ми е дедфолта сега. Това са ми такива... Pointer 100, може би, защото ми е така по-универсален воблер, да във всякакви условия сработва, дали по-плитка, по-дълбока вода. Да. То не знаеш, една примамка, как си я... Както си я разработиш сам по себе си. Да, аз това не казвам, те някои хора примерно купуват много-много примамки, но не ги тестват. Да, аз Pointer до такава степен съм си го освоил, че нали, той се знае, че воблер, който след на дълбочина метър е по на 2. Да. Обаче на късо облагане, газ да, 50-60 см. Да, 30-40-50 см без проблем. Абсолютно. До метър. И още повече примамка, която може да си разнообразяваш играта по всякакъв начин. Да се заиграваш с самата примамка. Мен даже много голяма част от така на славата, която изпитвам от рибова, да отида да си хвърлям, да се анимирам при мамката по начин, който аз искам. Да, а ти някога мислил ли си, че ще работиш нещо свързано с риболов? Ми, честно казано, като малък гледах филмчета, им беше някаква мечта. А, мечта и... Значи, ако човек наистина силно мечта и драпа към това нещо, явно е възможно да се случи. Да. Не съм си го представил, искал съм много. Наистина много съм искал, обаче... Да, е, какво мислиш да работиш, нали ти като завърши университета? И аз като завърших университета, реално по време на университета ми задохова по студентски бригади. Бях се насочил аз, нали, както всеки един младеж мечтата. Штатите. Да, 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 видиш Штатите, това. Просто отвори, ягоди, да, друго. Отвори се тази възможност с работа в Норвегия. И още повече, като знаех, че мога ходя за риба, да, как да не си да. Да, остави ги тия щати. Бях в един такъв период, който честно казвам, не знаех, нали, след като завърша какво ще стане. Да.
Обаче просто се отвори, нали, една вратичка и лека по лека хобито се превърна в работа. В работа? Да. И то тогава, като се превърне хобито в работа, все едно не работиш. Защото го правиш с удоволствие и с кеф. Да. Въпреки, че работата е двойно повече. Много повече. Те, нали, си викат някои хора, нали, той Миленко само ходи за риба, обаче зад този бекграунд не е само това. Да, аз и ти се знам какво е. Са, да. Те, някои от приятелите ми казаха, е, като ти не забрави. Не, не съм забравил, ама те, примерно, работят на твърд работен час. 8 часа за ден, това е. Да, да, да. При нас знаеш как е. Някой път, ако, нали, говорим за работен ден, а то си е реално, ти имаш само 6-7 часа път. Оттам на сетния рибува, всичко и стават някакви... А после и видеото да го обработиш. Да, но не се оплаквам. И стават 24. Да, не се оплаквам, но това си ми е начин на живот. Аз, както казвам, началото, не мога да стоя на едно място. Даже не мога да си представя сега да седна и да съм затворен. Даже ми е много тегло, когато приема се натрупат 2-3 видеа за обработка и знам, че имам да изкарам на компютъра часове наред. Да, да, да. Мали... да, да. Зор голям е, да. То това е, че ама пък няма как някой да ги обработи така, как ти си ги обработиш. Аз, когато снимам видеята, честно ти кажа, още преди да заснимам материала, знам точно какво искам да заснимам и то всичко си ми е в главата. Да, да, ама то не е сценарий на филм. Да. Мога, но... Е, сега там ще пана един стон голям, че да пусна камерата, там една штука. Често пъти е брак. Много пъти брак. Много терабайти сме браковали, как се казва. Да, да, факт. Да, то това, защото в България това го няма като професия. Да, да бъдеш професия. Примерно там на другите има, по другите страни има рекламни лица. Едно, друго, трето, пето, но в България това, дет се вика, те първа почва да се проправя и да се оттъпква този път. В смисъл, аз го минах и... Реално тук с Танер от Fishing Zone се създаде това нещо, че да има такива хора, които да са, и то пак няма толкова много. Да. Които, нали, да са рекламни лица на дадени брандове. Нали, да могат да се изхранват с това, защото ти си даваш цялото време. Абсолютно, да. Да си разходите, трябва някой да ги плаща. Няма как, да. Но това е. Аз, примерно, съм бил преди, като съм работил на постоянна работа, 9600, чак, черта, сега е 7 дена в седмицата. Много плаващ работа. Времето особено... за теб е когато легнеш да спиш. Да, особено с този магазин, да, е точно. И мене мечтата ми беше да ходя само за риба и някой да ми плаща, обаче в реалност не е. Ми да, то така е. Мен реално, нали, ходенето за риба ми е част от работа и други дейности извършвам, защото аз, нали, така забелявам как по едно време, когато имах повече свободно време, ходих нон-стоп за риба. Да. Аз съм правил периоди от месеца да имам 25-6 рибола, сега ги прозърдя. Кажи чест! Да, особено... Стига, бе! Да, този период, когато, нали, работи в Норвегия, прибирам се тук и примерно то стамбулистски копринка съм на по един час от Габрово. Да. Аз лекциите или съм и през деня сутрин, така си ги правих, че сутрин отивам за риба, през деня лекции или вечеря не бъв, да, така си ги развъртах. Аз ако отида два дена в седмицата и ми е топа. Да. Като ми се върят три дена, нали? А знаеш кое е най-гадното? Планираш нещо, че тази седмица ще свърши или какво си, няма хубаво за риба, ще отида другата седмица. Другата седмица времето кофти, не мога да препариш до вода. Да, мене, това ми се случва. Сега, да, примерно не съм ходил за риба от разперите. Те са от кога бяха? От преди нова година. Вече се събират колко? Да. Две седмици. Крайно време е да отида. Еми, Иго, сега е момента да отидем заедно. За бели риби с лодката. Okay. От хората зависи. 50к, разбрали сме се. Добре, а ти с лодката чакай сега. Първо тръгваш от брега. Бреговак. Да. Както абсолютно всеки е тръгнал. Да. И сега с следващия след преход е... каяк. Не, преди каяка имах и друга лодка. Да. Имах си една малка на 2 ема лодка. 2 метра и 80, да кажем. Една година на гребла. Докато събира пари за електрически двигател, че после акумулатор, да, горе-долу след още година беше така оборудован. Даже съм влачил, представяш, бях, да, тролингист. Минах и представя. Много скуч, много скуч. Тролингър. Да. След това тая лодка оборудвах с бензинов двигател. Реших, че вече не искам да съм в лодка. Минах на гребен каяк, после втори каяк. Втория замина, имам сега третия, че имам, да, малко проблеми с кръста вече. Да, това каяка, мен цялото нещо, което ме притеснява с лодки, каяци, това си е една хамалогия жестока. Зависи. Зависи как си го направиш, но в повечето случаи лодката, тая надуваемата, ако нямаш къде да държиш, трябва да я надуеш, ако нямаш, да, колесар, трябва да имаш помещение. Общо взето там става много наказание, в такъв случай не е добре каяка. Каяка ли е?
Еми да, каяките дава най-голяма свобода. Смисъл най-лесно и бързо. Нали, ако има къде го държиш, се обслужва. Да, защото това е проблема, ако някъде го държиш. Сега, вземам каяка и тук покрай София. Места бъл, буквално може да направиш риболов от водата за 3-4 часа. Нали, другото е проходилката. И през проходилка съм минал, забравя да кажа. Да. И през проходилка съм минал, но с каяк си малко по-подвижен. И разбира се, нали, вече сега имаме и по-голяма лодка. Това е най-голямото удобство. Но да. Просто си обвързан с... Вие взехте някакъв звяр сега. Да, едно репче 4,5 с 50 коня двигател. Общо взето за нашите язовири е напълно достатъчно. Точка А, точка Б за секунди. Особено по-големите язовири. Да, да, точно това ти трябва за по-големите язовири, да. За белите. Това е за белите риби. За зимния риболов, да, и за костурите лято, примерно, аз сега през миналата година направих два рибола на костур, на Батаки, на Цонево, през 10-15, на Батаки е по-малко, на Цонево е почти 20 км язовир. Да, ако си с електрическо моторче, да, има да си пърпарикаш, не знам, аз съм пробвал и с каяк, пробвах и с проходилка, то се вече. И с, и с лодка, буквално тая година, моята лична лодка, не съм я вадил нито един път от мазето, стои си в мазето. Само като, защото не знам, от лодка нещо не ми е кеф. От каяк също пробах, не е моето. Единственото, което ми е, нали, от брега, и другото, което е с лодка на изтичане с електрическата котва. Да. Е, това е страшен лук, защото ти там се едно си на спининг, точно както са тия по Амазонка. Седиш си, лодката си пърпарика, посока, спираш тук, мяташ, това си е все едно спининг, само че си по средата на река. Да, аз, това е върха за мен. Като цяло лодката и каяка просто ги харесва, защото достигаш съвсем различни места. Ня, просто някак ги достигнеш тези места. Брега са невъзможно. Особено за бяла риба, да, това си е задължително. Да, особено за бяла риба, когато вече водата е стени, когато рибите влезат по вътрешните прагове. И не само. Язовирите в България са доста интересен релеф. Има примерно места на всяка едите дълбочината 20 метра, хоп, едно плато на 10 метра. На средите язовира рибите спокойни. Няма как да ги стигнеш от брега тези места. Да, да, никакъв шанс. Като каза преди малко за далечното пътуване, случвало ми се на тези по-големите язовири да влизам един час по-рано потъмно с каяка и по навигация да карам към посоката, която съм си избрал. Това с електрическото моторче? Не, не, с каяка. А, значи, с каяка с... Тъчката тогава с не ми е било на кълн. Да, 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 и ние това, и ние това го правихме. Влизаме потъмно на минус 6, един час по-рано, пърпарик, за да се стигне до еди си коя садка, но... там да се хване нещо. Но и това е сладката част, да преминеш надграждайки през всяко едно нещо. Да. До през, голямата лодка. През всичките. До голямата, лодка. То, да. И вече след това е океанския рибов. Биг геймът и е това. Да. Мечта ми е да направя нещо такова, сега да видим. Нали, имаш тук две години, когато просто беше много трудно с пътуването. Сега гледам, се поуспокоиха нещата. Да. Аз да ти кажа нещо, тия вида от Сейшелите, дето ги направих тогава, имат най-малко гледания. Хората не им се кефат, човек. Качи видео с костурчите кефал, гледат за страх от Сейшелите, акули, то ти отхапва, туна, минава туната, ако че зъбите туни, късат и рибата, човек. Да, ти вадиш зрелище, дет някъде го видиш и понеже на географията. Никакви гледания. Просто според мен тук, нали, предвид географското ни положение, хората изобщо, някои от тях може би не знаят, че съществува такъв вид риболов. То не е близко до тях, разбираш. Да. Това ни е много далечно. Първо, че е много скъпо. Второ, че буквално в България ходят редовно. Аз тогава случайно попаднах там, за да снимам. Не съм плащал нищо, но просто е така, че е много трудно може да се позволиш. От един такъв излет ти струва 7-8 хиляди лева. Това и две седмици от времето, което е. И две седмици от времето, да. Дето да не бачкаш. Така че ти дори да имаш пари, трябва да имаш и време, а двете се съчетават доста трудно. Абсолютно. Еми, пожелавам ти го скоро да отидеш. Аз имам тези такива виждания към Оман, там съм гледал и ние видя на едни младежи. Там риболовни интересни се практикуват брега, нали, отиват с лодки до едни островчета, лъват житата. Да. Честно ти кажа, като цяло май не съм фен на тези огромните риби и тежките битки. Да. Нещо не го изпитвам, моето тия хамологиите. В смисъл за груперите, за тия дъните. Да, като цяло и груперите, и тук, нали, в България, примерно, защото сега колко голям съм фана, 3 часа борех с него, 2 часа борех нещо. По-бързи. Да, по-бързи. Аз заради това, помежду другото, много-много не харесвам и самия риболов на джик, защото ми е малко, ми е бавно. Мене ми е кеф, е така да има екшен, да има локър, е ца как са разперите. Да, въртиш бързо, има екшен, има динамика, докато другото е малко по-мудно и трябваш нервиране. По-бавно се случва, да. По-бавно се случват нещата.
Белите риби може би са интересни да са... Те не може би, те са интересни. Аз просто... То не остава време, като да практикуваш, нали, различен вид риболов. Пролетно време да си бъдат с воблери. Тогава да на смърчаване сутрин рано, плитко газащи воблери. Да, аз чул... тогава ги бях набарал на CC70, взимаха свирепо. Бруталните са, ударите са брутални. Да. И да, са борят рибите, защото, нали, сега зимата вече като пусне водата. Да, това е другото, защото я няма борбата като при щуката. Мен затова, може би, примерно, ако ме питаш мене коя ми е любимата риба, аз ще си кажа, примерно, щуката. Да. И те самите атаки са много бързи. Динамичен риболов е. Да, да, и тя е хищник, който изривява водата, друго е. Абсолютно. Между другото, тази година много пропуснах, но защо тук имам много малко, нали, през изминалата 2022 много малко излети направих щукарския. Сега през 2023 мисля, че това ще се промени, но то пак казвам, като практикуваш... Тя самата година май не беше щукарска като цяло. И колегите гледам, че не валеха така някъде да извират щук. А знаеш ли, що нямам щукарски капота? Що? Защото не съм ходил. Затова нямаш щукарска капота. Иначе си посъщ... имам там някакви локации, нали, локации, които снимам видеото там по река Янтра и по щукарниците около Стара Загора, където си ходих. Може да хвана, нали, капо мисля, че нямам по тези места. Може да са малки риби, но тази година просто не остана време. То като почнеш костури, кефали, пастъри, распери, бели риби. Отделно, че миналата година, нали, вече пътуването към Гърца беше свободно и там отделихме много време. Да. Времето не стига, аз съм казал, на мен денонощието и да е 48 часа, пак няма да ми стигне. Пак няма да ми стигне, въпреки да че правиш множество риболови. Да. Добре, да те питам за любима въдица, защото всеки си има някаква въдица, дори да не лови сега с нея, винаги си има някаква въдица, дето си е имал някакви излети, дето си му е паснала и така нататък. То при нас е ясно, че ние сменяме постоянно въдици, за да се изпробват така нови и нови работи. Като кажеш така любима въдица, веднага в съзнанието ми изкача микрогемър. Микрогемър. Микрогемър, конкретно модел S64. То е до 16 грама ли? Не, до 12. До 12. Те даже някои хора ме базикат, вика, това ти е естествено продължение на ръката. Да. Просто това е въдицата, с която съм ловил навсякъде всичко. Въпреки, че, нали, е лайт такъм, както ти казах, на голямата ми штука е 13 с него. Да. Отделно морски рибен, пък и опо две хващания. Те хората са гледали, знаят за какво става въпрос. Да. Да. И до ден днешен продължавам да си лова с нея. Просто, с нея, да, с микрогеймър. Стане ли въпрос за лайт риболов, особено за костури, дори и бели риби? На мене ми е така дагекито. Да. Мене 4-24, аз по моето време тук и пастърви думках с него и с полине. Абсолютно. То аз имам някакво пастърви риболова с микрото. Но да, това си ми е най-любимата въдица. Между другото, като спомена за любима примамка, то си пише тук фиш. Да. Значи, не мога да определя дали е фиш, единичка или двойка, но по-скоро единичката. Единичката да е примамката, с която съм хванал абсолютно всеки вид хищник, който го има в България. Отделно каракули и шарани, някой на брой. Да, аз това даже си го бях направил на колаж. Басове, щуки, костури, пастърви. Морски риби. А за пастърва, знаеш как разбрах, че работи? Това ти говоря преди 5-6 години. На канала долу на Павлово. Имаше една голяма, не искаше нищо и метнах фиш единички. И до тогава никой не беше хващал пастърва на фиш. Значи, точно в периода, когато бях във Франция, там на Баракуда Тур, понеже, нали, французите имат реки с големи пастърви, да, и разказаха и показаха снимки. Дай ще го пробвам. То може би горе-долу било в такъв сходен период, кога сме го приоткрили с теб, този риболов на пастърва с фишовете. И тогава много ходих по река. Те имаха един брутален клип с пастърви на фиш, точно те. Да, и отидох тогава, голяма камча беше наистина голяма камча. Цезюртиче се изпускаше постоянно вода, реката дълбока. И с воблер си ловим някакви риби, но примерно той имаш бърза и задълбочина 2 метра и половина 3. Няма с какво да пробиш. Ти не можеш да ги свалиш. Да. И направо ще с второ-трето хвърляне, така дам, и направо бях потресен. Да. И от тогава наистина много по-стърва съм го с него. Даже в момента, примерно на панега, фиш единичка ми е най-любимата приманка за по-стърви. Стига, на панега. Да, защото ти знаеш как има такива дълбоки дупки, които са с воблери, почти не мога да ги достигнеш. Примерно такъв въртоп, 2-3 метра ти е мястото за облаване, ти воблери не мога да скараш долу, тя като не ще да се дигне. Да. Какво правиш? Пускаш фиш и я хващаш. И я взимам. Да. Аз панега, знаеш, то нямам клипове от панега. Преди 12-13 години я намразих и бих икса. Изпокъсах. Първо, че бях капо.
вторчи, изпокъсах 3-4 ръчни воблера и за капак на всичко си изгубих, тогава нямаше и GoPro-та, си изгубих екшен камерата Intova, мисля, че се казваше екшен камерата и направо и бих. Тя панега, да, тя е много подценявана на река от някои хора, но мен ми е много любима, това е между другото за първи път. Първият ми риболов на Пастърва е там, нали? Последствие имах една, над една година ходене и опознаване по реката с безброй капота. Реално аз съм... Тя е трудна река. Да, реално, когато съм ходил, там имало невероятно количество и качествени риби. Mm-hmm. Обаче, като не си можел да ги хващаш. Да, да, и като не знаеш на какво и как. Да, и вече от 3-4 години си я посещавам редовно реката и стават хубави риболови. А там има и зверове. Има изверове. Аз най-голямата ми риба, която съм изваждал там, мисля, че около 60 см. Имам две закачени, които бяха просто невъзможни. Горе-долу трябва да се стъкам дагеки и штукарска линия, да мога да ги изваждаш. Да, но има такива риби, има, които са по 70-80 см, които са на огост. Има, обаче, но... там са диви и са на такива места, че са невъзможни да се извадят. Удрали са им буквално, където реката е широка 3-4 метра и пак потънали клони, дънели. Да, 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 да. Просто няма къде да я прибориш тази риба. Нали, гостът е голяма река с ликите такъми, там, там се слуша. Шава, валяш там гривите. Шава, а надолу става дива. Надолу е същото, както надолу е на... Надолу съм слизал, да. Надолу е същото, като там... напада. Там си минаваш 10 км, ако имаш един удар, или ти изправя куките, или ти къса. Ти беше хванал един голям звер преди време там. Една... Да, ама то преди това да ми изправя куките. Аз с морски тройки, служих на Pointer 65-тичката, морски тройки, едно и две. Отивам специално за, за тая риба. Преди това. Удря ми при самия удар на 65-тичката, защото тогава аз такова ги лових. Само куките ти ги отваря, човек. При да, самия удар. Сами удар. Те са бесни. Да. Са брутални. Те на тия надолу, на дивите, то не знам. Пак има някакви, ама трябва много търсене. А при положение, че горе ври от риби. Аз на панега те през една година хванах една и съща риба в един вир. И сега не, не мога да сетя дали имам снимки. Но разликата... Е, явно имам снимки, защото съм ги мерил. През около 3-4 см беше дръпнала рибата. От 48-50 беше на 50 няколко. Да. И се познах по специфичната шарка. Да, те, си, те са им като пръстов отпечатък, да, и се познава. Да, да. Добре, ти какво би казал на хората, които сега те първа започват, на начинаещите спинингисти, които е, по един или друг начин почват да се отчаиват? Значи със сигурност е да не се отчаиват. Мисъл, хобито спининг риболов конкретно е вид умение. Значи аз дори за мен си имам така оценка, че просто... Нали, те сега знаеш как е феновите, най-добри, ау-ау-ау. Да, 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 да. Реално и ние имаме много какво да научим още. Аз с всеки изминал риболов натрупвам, нали, някакъв опит и се изумявам. Примерно неща, които съм се представил, че няма да се случат, те се случват. Да, да, да. Ти си мислиш, че знаеш нещо, да, обаче се оказва, че отделно, не е така. Отделно, че и климатичните условия, нали, се променят. Рибола с всяка една изминала година е по-различна от преходна. Просто ходене и... капото да не ви отчаива. Значи, щом някой се захване с рибов, това означава, че той обича природата, връзката с природата. Това е достатъчно. Да, спининга не е спорт, да, който да хванеш, примерно да напълниш един живарник с риба. Не е това целта. Целта е просто да успееш да изложиш рибата, да я надхитриш така с някаква изкуствена пластмаска, било то метално или силиконче. Абсолютно. И друго нещо е, колкото се може повече движение. Нали? Забелязвам хора, които така се запават по спининг рибола, нали, среща ми се по водоемите, то няма как да не се среща с хора по водоемите. Примерно отива за кефали на реката и застане едно място и стои 20, 30, 40 минути, надавя място, шляп, шляп, аз за 40 минути... Уха! Да, тук рибите не издържат. Да. За 40 минути при риболов на кефал мога да измина над километра и половина два. Да. Колкото се може повече движение. Нали, има си моменти, когато човек трябва да се застои, но ти знаеш как е и същуките, същата работа. Да. Мен в повечето случаи над 80% от уловените риби са ми с първите подавания на дадено място. Вече се застояваш, ако знаеш, че там или ти е почукнала, или, или се връща след известно време, за да, да провериш дали ще агресираш. Абсолютно. И тогава се застояваш да сменяш примамки, ако знаеш рибата, че сигурно са, да, там, да я провокираш по някакъв начин. Но ти дали на дадено място... Дори да, очаквам, да, дори да очаквам да има риби, не стоя повече от 5-10 минути. Да. Нали, според зависимост колко бързо може то да го ловиш място. То това си е стила на ловене, защото има някакви колеги, отива слага куфърчето и това е мястото и само там. Да. Дори и сега на разперите, много хора се върнаха капо, ще отправят тая грешка. Отиват, застава, някой им казал, там сме ги ловили, е там и там до това шише, отива капо. Те са изместили примерно 100 метра по-надясно. Е, влизат за половин час. Да. Те реално са ти подносати ги ловиш.
Да, за това си трябва обикаляне и движение. Да. То това е различното от да седиш, нали, да гледаш в плувка. Аз даже когато съм ловил на плувка, знаеш колко пъти ми се е налагало в деня, прямо съм правил по 2-3 смени на места и там не е да се вземеш само въличка и течанта, да. Събираш цялото оборудване. Да, аз така ходех, като бях по-малък, ходех с една кофа с каракуди и с тапата, обаче си хода човек, проверявам по 20-30 минути на место и по Дунава, надолу. Штуки на тапа много малко съм бил. Аз лично сам да отида за штуки на тапа, може би излите ми събрат на едната ръка, по-скоро когато съм ходил заедно с баща ми. Но живота стръв много бързо. Хора съм, знаеш какво съм правил? Като студент отивам, сващам автобуса, София, спирам на Враца, там имам 10 минути, тичам, купувам си кофа от Левчето, тичам до рибарския магазин, купувам си каракуди и отивам на Козлодуй и си ги държа с леко отворен кофа в автобуса, защото в Козлодуй няма каракуди. А като е есен, зима... Сега като каза каракуди, те пред финално мога да разкажа една много смешна история. Изобщо не ме е странно това, аз все пак не съм бил детски акъл. Когато че в Трявна, нали споменах, че пътувам с автобуса на училище и пътувай към Трявна, там през село Жълте ще подминаваме едно водоемче за спортен риболов. И един ден се случва така, че знам, че ще имам дупка между часовете, примерно 10 до 3, свободно време, какво да правя в тази Трявна. Mm-hmm. Подготвям се за риболов. Сутринта с автобуса до Трявна, въдицата, куфара, всичко нагласено там. Като чукна 10 часа, свърши чимто. Айде, на язовира на Жълтиш да ловим каракутки. Обаче там, нали, плащаш, так се мога да ги вземеш, рибите. Аз викам, ай, ще ги взема, какво да ги правя. Обаче аз хубаво ги взеха, ама къде ще ги държа? Да. Защото имам още примерно 7-8 часа, докато се бре обратно в Гаврово. И на автогарата в Трявна, под пейката, там беше една голяма зала, хладно място, под пейката в една черна труба съм ги оставил. Там 4-5 часа стояха. И вече вечерта, като тръм за Гаврово, само се надях да ми там турбичките. Там беше. Айде пак, връщай ги наобратно. Да си вземеш каракуите. Да. Ние така, като бягаме от някакъв час, отиваме, защото училището ми е до Дунава. Отивам до Дунава, ловиме попчета в едно шише, бум в раницата, училището и после си ги взимаме. А това за каракуите, като каза, на Панчарел. Отиваме, ловиме, падна язовирът, принципно всичките каракуди ги пускам. И накрая хванаха, ма някаква огромна, примерно кило и 200, кило и 300. И към хуба, а там ще я взема, едни момичета ни ги пържиха. Глад майка! И я взимам в раницата, прибирам се аз, на следващия ден трябваше да заминавам на Козлодуй, отивам на Козлодуй, мръсна жега лятото, връщам се и засичам с квартиранта с някаква приятелка. И той отива, тръгваме заедно към квартирата, отваряме, а вътре адската смрад, човек. Развиш се едно умряло нещо. Поглеждаме се ние двамата, там адска не може да някакво гадже. Сега си я е взел, да разбираш? Прясна. Само от вълната, такова се отласкат и то, ей, какво правил, моля, вика, пак да не е белил картоф и нещо да ги забрал, обаче предсакаем се работата с момичето. Влизам аз, хейтиме другия съквартиран, че е остал някаква мизерия. И само се сещам за раницата и за каракудата, човек. А то на 40 градуса жега, затворно една каракуда се е разложила. Познай кой беше виновника. Okay. Е, с белите червеи, като се ходиш по реката активно. Да. Като се забравиш да мрът, като се излюпат един рояк мухи. Леле. Майка ми, колко италиански мухи е убила. Това са такива незабравими спомени, които трябва, защото сега, примерно, има много хора, които стават рибари директно на спининг. Да. А според мен е хубаво, нали, да си се живее. И, да, то според зависи. Най-хубаво принцип, сега както слушам, нали, от малки да минеш през целия период, защото реално ти, докато си малък, докато си дете, имаш възможности и време за ходене, които след време просто... Няма да го имаш. Колкото да искаш, няма как да го живееш. Няма да го имаш. Аз сега, примерно, няма как да ида на пувка или на нещо. Абсолютно, да. Спининга, кутийката, е тук отивам, даже сега нямам време да отида и за 2 часа до Южния парк. Отивам си там, разцъквам си, тествам си нови примамчици, кеф ми я хвана си прима на риба, дет си вика тук в София и в центъра да отидеш, пак има пастъри. Okay. Тук Гьоло е верно, трудни са на дружба, Панчарево, ти на Панчарево пак направи хубави рибове. Аз на Панчарево, между другото, като един от така, един от най-любимите водоеми, може би да, защото има много водорасли, много укрития, може да се получи много атрактивен риболов. Особено преди 2 години, когато го посещах, нали, по-редовно, защото няма как един път да ги начупиш рибите. Да. Примерно аз за месец имам 10 риболова, от тези 10 риболова да кажем, че имам 3-4 капота,
3-4, когато съм хванал някакви риби, 1-2 много добри излета. Mm-hmm. И с големи костури, и с хубави щуки. Да, това е хубаво като статистика, нали, да си го знаят хората. Да, но просто пак, нали, опираме до време. Да, да, до време и до възможност да ходя, защото пак, нали, повечето хора имат един ден в седмицата, нали, да отидат за риба. Няма, реално това са 3 или 4 риболова в месеца и това са такива редовни, които всяка седмица ходят. Да. И даже сега тази година на Панчарево имам едно капо и въпреки, че бях капо, се казах, нали, да отмени някакво време, защото знам, че няма как да стане в първия, пак ще отида. Отидох обаче, лайта беше с мен за всеки случай. За костурите. За костури и за кефали. И хванах една штука, може би 2 часа след като съм влязал, видях, че много тегло с тези штуки и към тях ходила кефали поне. Да. Да се хвани нещо. А езерото тук има много голям потенциал, защото могат да живеят в него и пастърви. Той има и пастърви в него. Аз съм хващал. Възможно е. И балканки, защото влизат и две реки. Да, аз съм чул точно там, нали, аз не знам, Бистришка ли, да, ще са хващали, да, балканки точно отпред между костурите, защото да няма там един прах с триволяция, mm-hmm, се въртят костури. Истината е, че Панчарево е водоем с изключително много риба. Не знам дали си го разглеждал с сонар. Аз поне 2 пъти съм влизал с каяка, направо съм потресен от това, което е. Нали, може голяма част от това, което съм видял, са мирни, да, но има. Има, да, е, там има гигантски платики. Те по-ново време ги бяха запукали на спиринг. Да, и аз даже включително даже имам едно видео с сачката. Не сме искали да ловим платик, но тези случаи 5-6, да, той на Траучо, нас на Данчо и 5. Стига, бе. Да, бе, човек. Тията вид. Да, огромни платики. Направо съм потресен и не е за търмочени. Да, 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 за устата. Да, те имат един период такива, когато са размножителни, да, и атакуват яко. Лесни са. Ти като каза размножителния на Копринка, на Дед Волта фащах платики. Стига, да. Били са отгоре. Те са като свирепели. Еми пак този период, когато, нали, платиката... Става хищник. Да, става хищник. Гадва папчаса. И не бяха големи такива по една-две педи риби. Да. Ти е шиба. Направо гледаш цял орех, една вълна, викаш сега голяма штука, ти гледаш за 3-4 платики, викаш платики, стига. Да, ме ми показаха някаква 3 кг и половина на тролинг бяха дръннали. Огромна тава. Страшна работа. Е, това е, виж, другото, нали, на спининга, че може да се увиш и мирни риби. Вече особено с тези примамки, тип имитация на червичета, боболечки. Да, ти е със лайто. И вече е това изкуство да излъжеш на изкуствена примамка. Сега имаше един колега, който качваше линове, че лови. Да. Къде ги лови тия линове, не знам, обаче. Представа, това е супер борбена и яка риба. Абсолютно. Добре, а как мислиш за примамките? Рибите различават ли цветове? Възможно е да ти кажа честно. Аз, в принцип, съм фен на рибово с по-естествените цветове. Да. Но съм гледал много видеа на подводни кадри, примерно за рибов на штуки, закачат един силикон. Жълто, розово, да, много ярък цвят с един тъмен цвят до него. Естествен. Естествен. Дълбочината е 1,5-2 метра и примерно за там 7-8 атаки на риби, 6 от тези атаки бяха на светлия цвят. Явно си има някакви значения, но то много често виж в различни условия, в по-мътна, в по-бистра вода, в по-дълбока. Да, не, тези два примамките с толкова цветове, да, но като цяло, примерно, дали различават рибите? Забелязал ли си го? И което мога да кажа от моя опит, е, че цветът има значение. Има значение, нали? Да. Защото ние това го дискутирахме тук с един по-възрастен рибар с повече опит. Се опитахме подробно да го разясним и стигнахме до извода, че определено има значение цветът. Има значение. Сега аз лично, то май никой не може да докаже реално рибите какво виждат под вода. Аз моите изводи съм си ги направил на, нали, че цветът има значение. Най-вече по време на риболов на реки, както знаеш, там дълбочината не е голяма, имаме хубава осветеност и по затворени водеми на места с дълбочината до 6-8-10 метра максимум. Да. Много пъти съм се правил експеримент да пускам GoPro-то на водоеми, които са по-бистри. След 8 метър, нали, поне камерата вижда това, да, причупва светлината, става вече едно кафеникаво черно, там долу не мога да кажа, но при риболов на костур, при риболов на бяла риба и на щука до тези дълбочини, определено си има значение. Правил съм си експеримент, попадам на активни риби. Дето кълват гол след гол. Дето кълват гол след гол. И почна да им зреждам цветове. Mm-hmm. Ими някои цветове в дадения момент работят много по-добре от други. От други, нали? Да, въпреки че рибите са пред теб, че ги ловиш активно, нали, развалям си кефал тая дърпаница. Да, да, да. Но това е натрупването на опит. Защото, примерно, то това се вижда най-вече при ария риболова. Абсолютно. Там като се наредят 50 човека, като се изсипат 1000 риби, да, и ти виждаш как на една и съща клатушка, една и съща линия, различен цвят, така, дава значение.
Особено като се приучат към нея. Така е. И вече при рибола на бяла риба, там играта с цветове може да е... И там и при бялата риба също има значение. Има и то много голямо. А сега последното нещо, което ми се случи, пак го дам като жив пример, то с риболов на язовир Стоен Кланец, явно ще ми останете изпълнен за доста време. През неделния ден, нали, нека да не разполагам с цветове и модели. Сега някои хора може да са хванали на друг цвят, но то много голямо значение има и как ще презентираш. На кое, да, на кое място си, как ще презентираш при мамката. На каква дълбочина си, факторите са много. В събота, когато бяхме капо, един силикон, Бомбей, 3,5 на Джаксън, млечно зелено с злати с браката. Може би за деня съм го хвърлил над 20 пъти на различни места. Mm-hmm. В неделя си още нямаме хваната риба, бяхме 12 баща ми, към пробай го ето и нещо. На първо хвърляне, бам, удар, поведе риба, нали, три риби последователно откачи големи хубави и до края на деня само с този силикон успях да хвана риби. Да. На дълбочини от 10 до 13 метра и не само дълбова с него. Хвана mm-hmm. риба, веднага го сменя, търса нещо друго. Да бе, да, ти не е къд да нямаш силикон. Да. Закачвам го на него, той не хваща. Там пък вече на едно и също място, един и същ силикон, той не хваща, да, аз хващам. Вече за презентацията. Да, беше за презентацията. За там ясно, то въпрос е, да, въпрос е за цвета. Обаче пък преди той, той хващаше, с него аз не. То са, защото него им гръб, гръб с гръб, аз не го знам. Той примерно прави проводката, един, два, три оборота, той силикон се отлепа яко над дъното. Да. Има кълът риби, аз жуля с по един оборот плътно в дъното. На него му кълът, на мен не. Да. После на другото място в обратния начин. А ти го правиш, как ги въртиш? Въртиш с оборотна дръжка, да не го дърпаш с въдицата. Значи, да ти кажа ли, най-успешните ми риболови са били именно само оборот на макарата. Дръпнеш ли го с въдицата? Това ти е както го правят руската школа, американците повече играят. То може би сега при басовите е по-различно. Ли? Да. Лоли ли беше тяхната бяла риба? Да, лола е. Може да и с друг вид поведение, но това, което се го обяснявам аз е, че просто като дръпнеш с въдицата, става прекалено неестествено едно рязко изтегляне. Да. Не знам, при костурите много обичам да играя с въдицата. Да, там ясно. Ама яко сецане. А при белите при белите риби си играеш само с макарата. Да. Основно с макарата и винаги импровизирам, нали, различни проводки. Никога не изкарвам една цяла проводка, прямо оборот, пауза, оборот, пауза. Mm-hmm. Мога да изтегля малко, но никога не тръгвам проводката с въдицата. Да. Поне при мен е така. Сега. Да, да, то при всеки различен. Всеки си изгражда с времето някакъв стил на ловене, но и там цветовете си има значение. Просто и другото, за белите риби ти сигурно се чува. Днеска ги убих на зелено с брокат. Отиваш утре зелено с брокат. Няма никой. Да. Това е интересното на рибола, че постоянно... Да, бе, то няма наука. Няма закон. Толкова беше, ако знаеш, днеска отиваш с този синия цвят и ще ги разцепиш, пък утре ще ги виж, нямаш да има тази тръпка. Да, да, с това със сигурност. И нямаше да има и такова голямо разнообразие на примамки. Да. А и при щуката също съм забелязал, там съм 100% сигурен, че има значение цвета. Както всяка една риба има значение, как да няма. Аз... Даже, по принцип, като видя риба, ние хвърлям, защото знам, че тя ме е видяла, не мога да я хвана. Много често ми се случва, примерно виждам щуки, хвърлям. Да. Най-много да се изплаши да избяга. Обаче за една бях сигурен, че просто няма как да ме видя. Да. Хвърлям един цвят, хвърлям втори цвят. Никаква реакция. Ма на един и същи вобля. Да, точно с поинтера. С поинтер 100, да. Ти ги имам всичките цветове. Имам там 12-13 цвята, които са ми много любими. И на третия или на четвърти, без да се замисля. Да. Директно отиде и го събра. Един същи воблер, една и съща проводка. Да, просто. Да, е, това ти е примера от практиката. Да, и с силиконите при штуките, нали, имам си така наблюдение за някои цветове, примерно при херинга 16, Dirty Roach. Не знам какво им бърка на тези штуки. Побесняват по него. Нали? И с другите овариби. Даже имам случай, когато Dirty Roach, хем знам, че е топ цвета за щуки, да, може би при тази примамка, въртя, не обърна на друг цвят, хвана. Mm-hmm. Да, аз по същия начин с Deadfold, с този така известният цвят, джендър. Да. Това дето никога няма да си помислиш да го метнеш за щука. Просто беше дошъл, само този воблер на Джаксън беше дошъл в такъв цвят. Mm-hmm. И аз като му видях опатката си, викам край, шорт бил, номер две. Взимам го тоя, викам по-гаден цвят, викам нямаше ли? Човек, как го харесва този цвят, така и не можа да разбера, защото ги мятам в един штукарник, където сега гела пресъхна. Там врил штука, направо газеше се в штуки, имам ги всичките цветове, мятам ги, на това най-много го взимам. Да, имаше определени дни, дед приема взимат лайма повече. Абсолютно, просто трябва да имаш една широка цветова гама и да експериментираш дадени условия. Сега
нали, хората, които ядат бели риби, те по-далечни времена, те се знаят. Мрачно време, мъгла, ярки цветове. Да. Вярваш ли ми, че почти нямам фанат? Хващал съм риби. Това са такива закономерности, дето не са актуални. Да, смисъл, това реално няма как да го наложиш твоето мнение. Аз, нали, сега пред нашата аудитория споделям моя опит. Сега. Да. Не казвам, че съм прав. Може нещо не, по-различно. Не, това се изградило като правило с годините. Да. Но въпреки, че, нали, аз почти не следвам някакви закономерности, винаги играя на обратно на тях. Да, аз това още преди 15-16 години на Дунава. Дунава, ама кристален, водата ниска, естествени цветове, нали, към прозрачни. Mm-hmm. Предполага тогава се по-прозрачни. Аз славам един Fire Tiger. Най-яркия воблер, човек. И почва да кълва щуки. Да. А преди това, нали, слънчево, прозрачно, 12 на обяд, никакъв шанс да фанеш щука на нещо ярко, славам такова. И тогава просто разбрах, че и ярките цветове в прозрачна вода и слънчево време си работят зверски. Това е точно както ти казах, нали, самото начало, където гледах това видео за щуките. Ярка примамка, естествен цвят, отиваха в слънчевото време на яркия цвят. Да. Аз може би понякога съм правил грешката в ярка, нали, в хубава светеност, нали, слънчев ден и плитка вода, да не хвърлям ярките стоиш, защото просто малко на мен ми, нали, хубаво е като го видиш, ама... Да. Тъй, че его, сега, като говорим този разговор, може би през тази година ще се поправя. Аз Fire Tiger цветове почти не ползвам. Стига. Имам ги в кутиите, почти не ползвам. Но ги имам в кутиите. Да, само като си отворя кутиите, викаме, треси да, се на нещо естествено. Да, то ти хваща веднага. При мен всичко е, ама зеленото зелено. Да. Лаем от всякъде. А другото нещо, примерно влиянието на времето. О. За налягане, лунни фази, това хората много ги вълнува. Знам и сега ще им кажа, нали, не искам това да кажа, че е топ теорията. Не бе. Твоето мнение е това, което накратко, ти си видял през... Накратко да. Е рибешка работа, закономерност няма. Правил съм си какви ли не експерименти. Опитвам се да си изкарам някакви изводи и аха да достигам до някакъв извод и като митбъстър, смита разбит. Нали? Нищо общо с рибова. Правил съм си така, нали, ако мога да кажа, като най-достоверните ми опити, в този период, когато работих в Норвегия и се прибирах тук да се уча студентските периоди, 7 последователни дни на язовир Стамбулийски, едно и също място, ходих в едни и същи часове, едни и същи условия. Да. Налягането беше сравнително равно и имаш някакви там променливи стойности. Всеки ден различен риболов. Значи от тези 7 дена, 2 дена беше брутално. 2 дена последователни. Да. След това един ден, няма другия такова на кола. А ти си следиш налягане? Всичко? Да, следя всичко и си воля записките. Лунни фази, ветрове. Значи, в най-добрите условия, сега тук има едно приложение, което го ползвам за морето, да следя за прилив и отлив. На морето, значи прилив и отлив, нали, по прилив се правят най-хубави риболови. Не бе, там ясно, там има ама значение за сладководни. Най-добрият риболов, сега където направихме с танирана лифери, беше на мръсен отлив. Да. И фазата на луната беше така, че, нали, приливите са много по-големи, отколкото отливите. Обратно, отлива е много по-голям, отколкото прилива. Да. So, на теория не трябваше да хванем риби, направихме един от най-добрия риболов за годините. Да. Същата работа с белите риби. So, високо, може би това, което съм забелязал, наистина тръгнали налягането ударно надолу, тогава не съм успял да направя добър риболов. Все са били слави. Да. Ама толкова трябва да напаснеш, да наредиш звездите и да отидеш за риба, може да не се случи. Да бе, защото аз това, аре, нали, примерно ти гледаш, абе, днеска няма, отиде, не са подходящи условията, примерно ще иде утре. Обаче ти, аз това им казвам на хората, ти като имаш един ден в седмицата, когато имаш възможност, отиваш веднага и какво стане. Абсолютно. Не те интересува налягане. Аз на най-добрия риболов на бели риби, тия ти казвам, де цецето ги хваш, тогава ги убихме над 20 бели риби за 2 часа, писнали да ловиме, слагах. Бластер шада, човек. Дете, знаеш каква примамка е 20 санта, за да фанаш тук писна ми от бяла, мятам го пак бяла, да. Земетресение. Не знам си колко по Рихтер никой не хванал нищо заради земетресението. Така че няма значение. Ти отиваш, там си и ловиш. Има и друго. Сега, примерно, ти, нали, говорим за налягане, ама ти ако отидеш на един язовир на 100 метра над морска височина, на един язовир 500 метра, там имаш 400 метра. Налягането на двете места ще е съвсем различно. Тъй, че просто отиваш за риба. Много пъти съм правил тъй. Казвам, днеска няма да отида за риба, ще отида след 3 дена, защото има много хубави условия. И си бъркам в носа. И вземи това капо. С извинение, да.
Те, че има ли свободно време, отиваш на езера и каквото стане. Да, дори да имаш свободни 2 часа, никога не се знае кога ще си направиш. Е, тук имаш един познат, ходеше там за кефали. Ей, търси голям зор да си хване трофейния кефал. Сутрин, вечер, не знам си какво, наляне, мая, накрая отида с детето 12 на обяд и излупа 50 и петица. Да. И дали са други хора, които съм си говорил те относно това налягане? На първо мята. Примерно пред тролингистите, нали, когато е високо налягането, следва, че риби трябва да са някъде високо в слова да ги ловят. Има хора, които на някакво супер ниско налягане, гад, не трябва да има риби в слова, са ги сцепвали. Да. Мога да се оплетеш в много теория и да не излезеш до правилен извод. Да, извода е, че цветът има значение, и че рибеш каравата, кога ще кава е. Той са двете мои теории. Факт. Просто трябва да си там и да се експериментира. Абсолютно. Никога не трябва да се... Лежи да. Само на това, то ми е казал на това, отивам на това, лъбъна това. И не само тук, и в Норвегия, при най-добрите условия, когато съм следил, съм правил, ти представи си 17 дена последователно какво, каквото и нещо. Да, за 17... Това много малко хора биха го издържали. Някои им си продават такъвите. Значи за тези 17 дена, там, сега нямам точно спомен, но съм сигурен, че 3-4 дена бяха едни от най-добрите, защото нали сега има някаква теория, че когато е новолуние и пълнолуние, да. Там 2-3 дена да, преди да, и след са най-добрите да. Периоди за активност на хищници. Не, то преди години, преди 15-20 години се говореше, че примерно пастървата, силикони, никой не беше ловил на пастърва на силикон, това беше невъзможно. Въртележка, тук там е някое воблерче, но въртележка, седи си какви си точки, тая с червените, тая с сините, заеди си какво време и това се беше наложило. Някой да. Хванал, написал статия, друг качил видео и това се наложи. И силиконите не били успешни. Всяко остана с силикона да, на най-трудните риби. Да, всяко остана с силикони, да, на най-трудните риби се лъват на силикони. Аз даже така, при че... пастървите много често ми се случило, нали, почне едно място задължително, като я на река да го обвавям с най-плитко газещи, нали, дали клатушки, блеснички да. Или воблери. И въпреки, че съм фал някакви риби на кара, пускам силикон, защото долу не да. Се знае какво има. Факт. Да, ама това пак копира мен по-мекефи с воблер, най-мекефи да лъва пастъри. Да. Ударът е най-чист, най-яко е. Докато значи, силикона пак идваме с изтичането. Изтичане и извозване, тип, да. Тип стръв, което пак идваме към джининга нали, и към това по-бавно. И фишчето, което е, нали, те, да го кажем, по-активно силикон, защото аз... Е, то не... по-активно там, да. По-живичко. Пак е по-яко да ти удари на воблера. Не, на воблера е най-големия кеф. Аз сега се надявам тук да, поне в началото да ги тупаме яко на воблери пастървите на Огост. Аз в началото изтървам сезона. Няма да казвам защо, като се проверим. Някаква изненада ще има. Някаква изненада, да. Нещо, което мисля, че до сега в България не е заснимано. Имаме възможност да отидем на уникално място. Ще гледате. Да. Значи има нещо интересно. Има нещо интересно. Тая година няма да открия пастървите, обаче пък... Да, е това. Значи, щом решаваш да не откриваш пастървите, ще е нещо интересно. Еми, добре хора, надявам се, че ви е бил интересен този разговор. Следващия път ни очаквайте на водоемите. Не забравяйте да се абонирате за канала и за канала на Миленко в Fishing Zone. Ще оставя линкове долу в описанието. Може би може да чуете повече неща, но то ние ако седим да говорим, то ще стане 10 часа. Едно да, ние ако тръгнем да говорим, ще си стане 10 часа, така че следващия път на водоема от вас зависи. Ай! Ако искате да направим вашия сет, може да го направите точно тук горе.